И здравейте хора, аз съм Антония и днес като за мой първи клип ще снимам на Майнкрафт в един известен български сървър на Scars. И да започваме. Ще играя една игра, а друг път ще играя много пъти. Да. Само нещо. Така. Само човека. Вече са един. Добре. Вал съм. Не, до сега бях аз. 3 са. 4 са. 5. 8. Меч се достатъчно. Добре. Хората си взимат китове, вече са 10 от 10 не хора. И така. Да. Вече. Добре. Така. Добре. Добро начало. Не е много добро, защото нямам меч. Тук бива. Какво казах? Добре го казах. Така. И имам някакъв късмет, хора. Някакъв късмет. Какво? Как? Не! Как? Добре. Как така? Това си беше ужас. Как изглежда? Аз не бех втория умял или първия, не знам. Вие трябва да кажете в коментарите. Има готини нещица тук. Да. Вече останаха 5 човека. Вече са 4, на този нищо не случи. Весман БГ. Този изби всички. Уау. 3 са вече. Добре, другите двама не знам къде са. Този откачалник, където ме уби. Още не бях започнал, момченце. Останаха 2 човека вече. Тоест Файсман БГ и Клевер БГ. Тоест Клевер 9. Добре, то се разхожда. Опа, битката на века. Клевер 9, как спечелим, нямам си представа, но браво на него. Това ще кажа. Какво друго да кажа, хора? Хора, съжалявам, но мисля, че това трябва да отклипа. Малко беше кратък, съжалявам, но ще правя още един клип, ще направя по-дълъг. Няма да е кратък, по-дълъг. И ще видя какво вие ще кажете в коментарите. Така, харесайте клипа, абонирайте за мен. И
ми станете приятел в моята фейсбук страница, която се казва Георги Данчев. Аз без това се казвам Георги Данчев. И така, хора, това беше от мен. Аз бех Атомния. Исках да ви кажа чао, но и без това ще ви кажа чао.